Добре. Не знам какво. Добре, това пак сме Minecraft Edition и играем тази версия. И Нихат, ела тук ме потърси. Ето там. Снимате ли Чакай, бе, мълчи, бе. Добре. Чакай, мълкни. Добре, хора, тук сме аз и той. Играем Minecraft. Само аз ще говоря. Всъщност, аз имам клипа. Добре, здравейте, аз съм той с белия скин. Следвай ме, Нихат. Алекса, ти Тим. чакай малко. Снимаме. Давай. Добре. Лесо честа, тук сме събирали доста неща. Имам глина, ако искаш един златен меч, имам. Вие снимате ли клипа? Да, бе. Да. Добре, човек. Ага. Бонде Кайтриси на БГ, аз съм Алексcom 252. Добре, тук играем. Всъщност... Чакай, опа, извинявай. Махай се от честа, бе, джата. А ти лефта ли, бе? Ти умря, чакай. Дай влезем пак. Дай влезем. Мра. Имаш ли? Влизай. Той е лев на хора за малко, но продължаваме. Света е бъгън. Ще се правиш, Не е бъгън. Къде отиваш, иди? Никъде бе. Тук що няма стена, не ми се вижда тук стена. Чакай, то сега ще се зареди. Ето, видя ли? Нищо бъга се приема. Нищо, карай. Карай. Играем хора, добре, елате. Нихатела. Тук е добре. Следвай ма, защото аз имам. Ела. Къде? Абе, тук съм пак. Къде ще отиваме? Не знам да се вон, не знам, може би. Чакай. О, брат, искам да ставам вече нощ. Ще си пусна чудовищата на най-трудно ниво. Ще нощувам. Аре да се направим градина. Аре. Локти е. Аре. О, не, заваля гадория. Купай, просто купай. Що не мога отваря честа? А? Що не мога отваря честа? Ела, излез ми помагай за градината. Имам един дърт. А? Нещо. Не мога да взема дърта. Браво. Ти все лепваш. Не. Чакай, бе, брат. Ето, влизай. Сигнала се губил. Нищо, добре, продължаваме тук играта. Опа. Омага. О, фига ти бъганя тело имаш, човек. Не е бъгън. Просто сигнала се губил. Дърт ли събираш? Не, баба ти. Добре, стига. Това е обида. Не. Не. Добре, да е сериозно. Бъгна съм. Като вляза. Ето нищо, сега тук ще се появиш. Слагай тук дърт. Главата Къде? ти. Слагай. Айде слагай, бе. Къде бе? Пак, тук Къде е. Алекс е направил дупката? Ей, тука. Тук, айде се. Умню. Алекс, къде слагаш дърта? Тук на двете места. Това. Добре. Купай тук сега. Ама не слагай дърт. Тук ли да купя? Не дей вече. Аз пак. Добре, имаме ли кофа? Дай, чакай, тук ще го запълня. Майче, имаме кофа. Алекс, имаш ли камък? Да, имаме. Не ми трябва камък. Кофа ми трябва. Аз имам пълна кофа. Имам само една кофа, имаш. Остави, аз вече взех кофа. Ще сложа в дърта. Частта ти са бъгна да знаеш. Ако си мислите, че аз играя Майнкрафт, аз не играя, просто давам съвети. Добре. Имаш ли мутика? Не. Иди направи. Огладняваш? Не ми пука. Аз вече легнах. Чакай. Аз ще... Лягай. Няма. Оба. Ти взе ли мутика? Не, няма, още не съм направил. Ще направя от дървото. Чакай. Добре. Омага. Бати дървото. Ела, бе, при мен. Един път си Аз посях, съм Алексcom. аз си посях дърво и стана и гаси странното. Хора. Ти събра бреза. Да, пак ще стане, ако не знаеш. Знам. То с брезата аз също... Ела тук при мен, бе. Иначе аз няма да се виждам,
Чик си тук, излезе. Брезата, то даже... Абе, нищо. То даже... Добре, бе. Абе, човек, какво ти става, бе? Ела при мене сега. Аре, мъквай. Гласът ми странен ли? Аз ще гледам клипа да видим дали е странен гласът ми. Да, доста се променява. Да. Говоря по Абе, клипа, що бе! слагаш? Абе, тъпчо, как ще направя мутиката? За всеки случай. Ще направя каменна или айрон. Не, каменна. По-добре. Давай съвет. Аз давам съвети, бе. Нещо за къща. Каменна. направо. Каменна къща. И гаците бият светкавици, бе, човек. Да. Човек, огладняваш, трябва да се храниш. Няма да са хранени, разбрали ма. По-добре да легнем. Ама нямаме семена. Добре да легнем. Тревата вземи семена. Да легнем. О, Искам да кажа нещо. Обаче трябва да събиш скелет да вземеш. Храна, давай, убията с крава. няма. Аз лягам. Добре, хора, в другия епизод ще направим това. И чакай. Ставай и ела при мен, ела при мен. Къде До мен ела. Ето тук. До мен, Не те плътно. виждам. Ето ма. Видя ли ма? Да. Ама сега се направи тъй, че да се вижда на цял екран. Тъй, той бе. Абе, излеса. Мисля, че трябва да си легнем. Дай да си легнем на Алекс, другата ти сутрин. каза ли им, че Криско го няма? Сега снима Алекс, не Крис. Само, да, знам, ама само Аре, лягай, знаете, Нихат. че Криско не снима. Нихат, лягай, бе. Аре, бе, човек. Те Легнах. снимаха с на Криско акаунта. Сега с на Алекс, те ще не говорим. Да, знам. Той Нихат няма профил пак. Аз съм Алекс.com 252, тъй че аз... Той снима клипа, ама аз го преподавам. Къде си? Добре. Имаме ли храна? Не. Аре, готов ли си? Вземи семена. Ама направи се на такова. Скажи, да си цял. Ама, опа, гледаме нагоре. Добре, хора, и това е краят на епизода. И